Скъпи братя и сестри, думите на нашия Господ Исус Христос в проповедта на планината, който казва: вие сте солта на земята, вие сте светлината на света, не са просто красиви метафори или образи. Те са дълбоко духовно определение на нашата идентичност. Кои сме ние? И когато ви задават въпроса, кои сте вие като християни, нашия отговор може да бъде и тези думи. Ние сме солта на земята. Ние сме светлината на света. Защото Христос ни каза: вие трябва станете сол и светлина. Каза: вие сте солта и светлината. Това означава, че чрез вярата и благодата ние вече сме включени в Христовата мисия на тази земя. Не предстои да бъдем включени, вече сме включени, защото сме Негово тяло, Христова църква. Да бъдеш християнин е привилегия. Изключителна привилегия. Ексклюзивна привилегия. Няма никой, който може да дава онова, което дава Христос. Защото Христос е единственият път. Няма друг път. Христос е единственият Спасител. Няма друг Спасител. Това не казвам аз. Това казва самият Бог в Словото си. Затова християнството е привилегия. Но тази привилегия носи със себе си и отговорност. Да сме християни не означава разглезени деца на богатия Бог, а мисионери, сол на земята, светлина на света. Светът около нас често е объркан, обезверен, изпълнен с болка и страдания. И именно там изпраща своите ученици нашия Господ Исус Христос. Не да се изолират от този объркан свят, не да се затварят в себе си, а да бъдат в света, но да бъдат като сол и светлина. Сол, който дава вкус, светлина, който показва пътя. Вие сте солта на земята. Древността солта е била нещо безценна. Да, днес е най-евтината храна, може би, по магазините. Намира се навсякъде. Но в древността е било безценна. На места дори не се е намирал. Имало дори някои държави, където са направили монети от сол. Толкова е било безценна. Защо? Защото тогава солта е било единственото извинявам се. Солта е била единствената средство да съхранят храната. Особено месата. От разлагане, от разваляне. Освен това придавал вкус на храната. Но също така е било и символ на завет и вярност. В Стария завет, когато четем закона, петокнижието, наставленията за жертвите, ще видим, че навсякъде използва, че трябва да се пренасят жертвите със сол. Защото солта е било символ на една трайна и жива връзка между Бога и човека. Символ. Когато Христос нарича учениците си сол на земята, Той заявява, че светът има нужда от тяхното присъствие. Извинявам се.
Както всяка една храна се нуждае от сол за вкус, така и света се нуждае от християните, от Христовите ученици. Затова Христос днес казва на теб и на мен: ти си солта на земята. Град Шумен има нужда от тебе. Нашия град е безвкусен без тебе. Ти си солта на Шумен. Ти си солта на България. Ти си солта на земята. Но солта ни променя храната със сила. Ни влиза и ни разрушава и прави нещо ново. Напротив, той действа тихо, но сигурно. Няма начин да осолиш нещо и вкуса да не се промени. Но солта ни го преобразява, дава вкус. Показва какъв може да бъде истинската храна. Ние чрез нашия живот показваме на хората, които живеят обезверени, в отчаяние, чрез нашия мир, чрез нашата радост, чрез нашата вяра и надежда, ние показваме какъв може да бъде човешкият живот. Така християнинът влияе не чрез насилие или осъждане на нашите близки, нашите приятели, а чрез нашата любов, чрез истината и нашето постоянство в нашата вяра. Йоан Златоуст подчертава, че Христос изпраща апостолите не сред ограничен брой хора, а към целия свят. Всички краища на света. Защото целият свят е покварен от греха. Не само определен брой хора, а целият свят, човечеството. Освен това, солта е даден не да властва, а да служи. Солта не прави нищо за себе си. Той само служи на другите. Затова Христос каза: вие сте солта на земята. Защото вие сте слуги на Господа в този свят. Джон Уесли учи, че Божията благодат не е нещо пасивна. Тя преобразява човека отвътре и го прави способен да живее един свят живот. Ние вчера по време на библейския час дълго и широко говорихме на тази тема за 5 благодата в живота на човека. И когато християнът живее в любов, кротост и вярност, той става преграда срещу разложението на злото около себе си. В семейството, в работното място, в училището, в обществото. Той пази около себе си от разлагането на греха със своето присъствие. Затова Христос каза: вие сте солта на земята. Но има една опасност, която също Господ посочва. Опасността от обезсоляване. Христос предупреждава, ако солта обезсолее, с какво ще се осоли? Ще бъде хвърлен да тъпчат хората. Като пясък. И това е сериозен духовен въпрос, върху който често ние не мислим, но е нужно да мислим. Солта кога губи силата си? Когато престане да бъде това, което е. Защото солта, когато загуби силата си, вкуса си, той превръща или камък, или пясък, или нещо друго. Но не със сигурност сол. Ако е сол, той ще осоли. Но ако обезсоли, той вече няма да е сол. По същия начин християнът губи своята сила, своето влияние като Христов ученик, когато вярата превръща само на думи. Когато от духовен човек превръща в плътски християнин. Ето тогава обезсолява християнина.
Христовият ученик, губи силата си. Скъпи братя и сестри, трябва да сме внимателни в мислите си, в разсъжденията си. Не нашата слабост ни обезсолява, а нашата лицемерие. Всички имаме слабости. Не нашата борба с греха ни обезсолява, а с нашия компромис с греха. Примирението с греха. Когато затваряме очи върху тях. Ето това ни обезсолява. Всички можем да имаме моменти на слабост. Всички може да имаме поражение от греха. Но не това обезсолява нашия живот, а нашето примирие с поражението и нашия компромис със света. И методистското учение за освещението ни напомня, че християнският живот е един път на постоянно израстване в благодата. Точно това вчера обсъждахме. Че стъпки напред, стъпки и колкото повече напредваме, толкова благодата продължава своето действие в нашия живот, докато стигнем до прославящата благодата. Бог ни призовава към съвършенство по човешки мерки, а към съвършенство в любовта към Бога и към ближния, както е заповядан нашия Господ. Когато тази наша любов към Бога, към ближния угасне, тогава ние се обезсоляваме. Губи силата нашата вяра. Ето това е тази опасност. Затова нека да запазим запалена нашата любов към Бога и към ближния, за да бъдем наистина сол на земята. И Господ ни продължава, наричайки ни: вие сте светлината на света. И след образа на солта Христос говори за светлината. Самият Той е светлината на света. Той нарича себе си: аз съм светлината на света. Защо тогава казва: вие сте светлината на света? Защото Господ Исус Христос е избрал да освети света чрез своите последователи и ученици. Ние да носим Неговата светлина до хората. Ето затова ни нарича: вие сте светлината на света. Защото светлината по природа е нещо видимо. Светлината не може да я криеш. Не може. И той дава пример, казва: град поставен на хълм не може да се укрие. Вижда се от всякъде. Светилникът не се пали, за да бъде скрит някъде, а се поставя на високо място, за да освети около себе си стаята. Така и с нашите добри дела. Нашите добри дела е нашата светлина. Защото добрите ни дела са цел не за да издигнат, за да се издигнем ние, а за да прослави Бог. Тогава ние ще бъдем Божията светлина в света. Добри дела вършат не само християните, вършат всички. Много хора можем да видим да вършат добри дела, но християните са единствените, които вършат добрите си дела не за себе си, не за собствената си слава, а за Божията слава. За да виждат хората добрите ви дела и да прославят Бога, казва Христос в днешното Евангелие. Когато хората виждат светлината в нашия живот, те трябва да насочват мислите си, чувствата си, емоциите си към Бога, към нашия Господ Исус Христос.
Уесли подчертава, че святият живот е най-силната форма на проповедта. Не думите ни, проповядване от амвона, не дългите ни, красивите ни речи, или така с богат речник думи, които използваме в разговорите си с нашите приятели, а нашия живот. Това е най-висшата форма на християнската проповед. Нашия живот. Много хора може никога да не отварят Библията. Хора от света, хора, които не практикуват християнска вяра, може никога преживят. Дори може да нямат собствена Библия. Но те със сигурност ще прочитат вашия живот. Да, Божието Слово може да не отварят, но вашия живот ще четете. И какво дава мой живот на този, който чете? Дали светлина или мрак? Затова Христос каза, вие сте светлината. Вие трябва моята светлина да носите на хората чрез своя живот. Светлината на вярата се вижда в нашата прошка към хората, а не нашите зли чувства към онези, които са ни наранили. Нашата светлина може да се вижда в нашето търпение, в нашия мир, в нашата надежда, по време на трудни моменти. И добрите ни дела спрямо хората. Освен това, когато Христос ни казва, вие сте солта на земята и светлина на света, това има цел и евангелизация, споделяне на благата вест. Скъпи братя и сестри, тук се крие силата на нашето свидетелство. Ние много често говорим, че ние трябва да споделим нашата вяра. Трябва да споделим благата вест. Трябва да разкажем за нашата надежда. Но как? Само ако сме сол на земята и светлина на света. Чрез живота си, чрез поведението си, чрез отношението ни. Защото евангелизацията ни започва от този амвон. Това е последната инстанция. Евангелизацията започва от нашия живот, от момента, когато се събуждаме сутринта. Към къде бягаме бързо? До кафето или до молитвата? Та изглежда нещо битово, но е важно за нашето поведение. Когато хората видят в нас радост, която не зависи от обстоятелствата, просто имаме радост, защото притежаваме Бога. Когато виждат в нас мир, който не може да бъде отнет от нас, каквото и да се случи, ние се запазваме нашия мир. Когато виждат хората в нас любов, която не се отказва, а се бори до край, те започват да задават въпроси. Ама как? Защо? Откъде? Това е нашето свидетелство. За това говоря, когато казвам, че когато сме сол на земята и светлина на света, това е начина да евангелизираме хората. Да бъдем сол означава да дадем вкус на живота. Да бъдем светлина означава да покажем посоката на хората, които задават тези въпроси. Христос използва обикновени хора, за да достигне до необикновен брой човешки сърца. Ние вчера споменахме за апостол Петър, един обикновен рибар, който с една проповед прибави към църквата 3000 души. Затова казвам, че ние сме призовани като църква за десетки хиляди души в този град. Друг е въпросът дали ние искаме
Ние искаме да следваме на този Божия призив, да бъдем църква за десетки хиляди. Но Бог ни е призова за това. Нужно е да сме сол на земята и светлина на света. И методистското разбиране за мисията винаги е било свързано с практическия живот. Началото на промените ние сме виждали напълнени стадиони с десетки хиляди души, които са дошли да чуят проповеди, призиви за покаяние, изцелителни молитви и ред неща. Къде са тези десетки хиляди? Къде са тези, които дойдоха, проповядваха? Останаха ли да грижат за онези, които предадоха живота си на Господа? Господ е призовал всеки един от нас да бъдем мисионери. Мисионери в нашето семейство, мисионери в работното си място, мисионери в училището, мисионери в обществото, мисионери сред нашите приятели. Как? Чрез живота си. Когато покажем нашата вяра, която служи, когато покажем нашата любов, която действа, не са само с думи, и когато покажем нашата надежда, която се споделя, а не се пази само за себе си. Скъпи братя и сестри, Христос днес отново ни казва: вие сте солта на земята, вие сте светлината на света. Ти си солта на земята, ти си светлината на света. Това не е тежко бреме. Затова казах, че това е привилегия, носейки със себе си и отговорност. В свят, който губи смисъл и се разлага от заразата на греха, ние сме призовани да пазим този свят като сол на земята от разлагането, от заразите, бактериите, които разпространява чрез греха. В свят, обвит в духовен мрак, ние сме призовани да застанем на високо място и да светим, да покажем на хората пътя на спасението. Не със собствените си сили, не с човешките ни възможности, а чрез светлината на Христос, защото единствено Христос е светлината, истинската светлина. И нека да ни подценяваме малките жестове на любов. Солта всъщност е съставен от много малки песечинки. Често не ги виждаме. Кой може с ръката си да отдели една песечинка от солта, една бройка? Едва ли има някой, който може с пръстите. Но това едното малко или много, променя вкуса. Затова ни трябва да подценяваме малките жестове на любов в нашия живот. Защото морето се образува от капките. Именно чрез тях Бог променя света. Овкусява живота на хората. Осветява живота на хората. Чрез нашите малки жестове на любов. И чрез благодата на Христос, чрез пътя на освещението, нека всички ние да бъдем сол, която съхранява, да бъдем светлина, която води, за да прославят хората нашия небесен Отец. Нека Бог да ни благослови. Амин.